E já tudo passando Facebook, depois Minecraft, Beast Ghost. Beast Ghost. Beast Ghost. Beast Ghost. Alô? Beast Ghost. Muito
съм бил на 1.8. Вече имам 15, 16, колко? Сега стана 18. Споменали ли? Имам много нови. Да. И аз точно така ще направя. Сега ще направя малко точки за това. Да, добре. Това е така. Аз се извършвам на Survivor. Само че при мен ще бъде много яко, защото намерих Village. Може да се пускаме зад мене Village. Айде да го оставя. Да, като направя време да разбира тази всякакво, докато също ти дава покриващи. Да, това е много. Също се направих някаква брезова врата. Много интернет. Чакай да включа Майнкрафта. Сега аз ще оставя чисто другите врати и ще направя малко тълчове. Защото не искам да се хъбя с пякол, пък и толкова толча ми стига. Извинявам се, че също толкова време не съм снимал. В другите епизоди ще се започна да спря къща. И други неща, даже етажи и такива. Но все пак това е още началото. Това е Survival, мисля се казва... Survival. Не, това Survival се казва Turnip Survival. Име е просто някакво име на оцеляването. Ще бъде Turnip. Защо? Нищо ли? Какво? Просто питам. Това аз се ще почна. Да ви как се спомням. Защото аз ще се правя само лут и ще слагам различни неща. Ще правя декора на къщата, защото трябва да бъде много остро. Чакай малко. Така. Вече събрах 2 стъка. Колко? 2 стъка. 2 стъка. 2 стъка. 2 стъка. 2 стъка къбълстон и 4 вече. Събрах и вече съм и 4-ти левел. 2 стъка. Също добре да осветя къщата. На мене пък им... Омага. Как може да съм забравил такова нещо? Така, нека ще видим.
О, гледа, аз съм на мирно, се направя на изи. Добре, да видя, подготвен не съм, готов не съм, пъпката ми наред ли, пъпката е наред. Пъпка. Да, то има някаква пупка на скина. Ти не е много 8 ли си? Не, ще съм на 1.7. По-добре на 1.8. Всъщност аз вече мисля, не знам, още малко, още 5 минутки да спирам епизода, защото вече ще ставим дълъг за първи епизод. Доста дълъг. Даже намерих нещо, някакво много рандом нещо като басейн. Ще го видиш на клипа. Добре, аз сега ще го Добре, направя. аз не знам какво правя, слизам в минута. Или да... аз ще убия малко зомбита да получа неща. Аз го направя вече, да съм в къщата си. Аз съм бизнесмен в къща. На мен не ми се вижда скина. Да, разбира се. И той е бизнесмен. Сега какво съм правя? Още малко ще отида в минута. Аз на кой левел всъщност съм? Аз съм на блок. Аз вече се обърках и не знам къде да гледам. На 1.8 не знам, не си знае къде да гледаш. Ето къде. На кой ниво съм? Добре, аз след малко ще опитам. Само да се наспя. На 30... Аз съм на 37 ниво. Къде съм? В нивото ли съм? Ай, чува. И ми свърши на мен килката. Добре, вече мисля спирам епизода, да се направя само някакви инструменти, защото нямам никакви. Само имам една килка. Вече имам само един меч. Ето една килка. Една брадва. И една лопата. Също някои хора казват, че е по-добре в началото още да си направиш такива дървени кирка, лопата, меч и брадва, пък това е гадно, защото само си хабиш от дървото, пък и много бързо се хабят. Да, а спомена ли за такова, за новите чудовища? Да. Аз вече мисля да спирам клипа. Аз бях Skyblood. Можете да се абонирате, да харесате клипа, да коментирате. О, мъгър, как ще главата и до другия път.